Първият кръг от президентските избори в Северна Македония премина в неделя с най-низка избирателна активност в сравнение с предишните избори за държавен глава. С инфарктна разлика кандидатът на управляващите Стево Пендеровски печели първия тур на президентските избори. Пендеровски има 4000 гласа повече от издигнатата за президент от опозицията Гордана Силяновска-Давкова или под 1%. Това съобщи Скопският вестник Вечер, цитиран от агенция Фокус. По данни на медията, заради ниската избирателна активност от 39% ще се проведе втори тур на 5 май. От редакцията отбелязват, че след обработването на бюлетините разликата между кандидата на управляващите Стево Пендаровски и този на опозицията Гордана Селеновска-Давкова е около 4000 гласа в полза на първия. Това си е равен резултат, който може да бъде променен само с избирателите в една община, коментира изданието. Резултатът е много по-различен от социологическите проучвания, които се проведоха няколко дни преди изборите и показаха предимство на Пендаровски с 2 до 3%. Те се равняват на около 25 000 гласа, поясни вестникът, като обобщи анкетите и социолозите отново се провалиха.